Скъпа 2014. Време е да се разделим. Но с какво? Не можахме да се разделим с застроените плажове, нито с обичайните заподозрени, но можем да се разделим с скритите условия, с скъпите разговори и високите сметки. Сега можеш да се разделиш с всичко, което не харесваш мобилните оператори. С BoomBob получаваш 500 национални минути и 500 мегабайта трафик само за 14,90. Без скрити условия и дългосрочни договори. Ако разделата е трудна, говори с BoomBob.